Притеснявам ли те? Притеснявам ли те? Ембрионче. Давай, давай! Ще ти скоча и сега на раменете, ще изпилкаш като тамагочи без батерии. Давай! Много спокойно изглеждаш. Не искам да си спокоен. Искам да си притеснен. Да се чудиш какво ще става. Снимаме ли, Геле? Здравейте, пичове, днес съм извикал моя приятел Селян Стелко Стойчев, по-известен като Ей бухтата. Значи хич не ме извикал, просто дойдох да му помогна, защото това момче има нужда от помощ, наистина. Пи мелатонин преди тренировка. Той ще ни направи някаква тренировка. Село, какво ще правим днес? Кръгова тренировка. Кръгова. Да, която се състои от 5 кръга. По 40 минути. Трябваше в 8 да сме почнали. Само отбелязвам, нали, за протокола. 30 лицеви. Давай! Давай! Ах, мама! Това е за закъснението. През всеки кръг ще правим, другия път 40-50. Давай, давай, не с зъби. Супер. Сега, първото упражнение показвам. Пускаме. Румънска, ще направим 20 повторения. Само румънска. Така, след румънска ще направим хеликоптер. 20 повторения. Хеликоптер, хеликоптерче. На български, аз хеликоптер. Команч. След това имаме клечета. Оп, оп, 20. Имаме рама. 20. Това е загрявката. Като загреем вече, почваме. Първа работна. Пускаш, дигаш, обръщаш, клякаш, горе. С какво почвахме? Почваме румънска 20 повторения. Давай, аз ще правя да не кажеш по-100 само мъглия. Хубаво, пускаш. Таза назад, надупваш колкото можеш. Все едно, нали? Така. Гърба ти трябва да е като дъска за глади, да мога да хапвам на него. Разбираш? Гледай, виж ми гърба. Виждаш ли около в огледало? Сега какво следваш? Сега. Чай бе, ти направи ли 20? 20 бе? Не бе, той лъже бе. Той е ли? Той винаги Колко лъжи. е, бе? Затова ще правим 5 кръга. Ние в принцип имаме 3, той ще лъжи на 3-та, тъй че 5. Аз съм го измислил. Така, аз те Сега. правих, той не знам. Разкрачваме малко повече за стабилност. Е, От тука. Пускаш. Да, и пускаш. И тук ли си 20? Отдолу. 20. Сега имаме клек. Клека малко над широчината на раменете. Нали, ако това ти е широчината на раменете, една крачка в страна. Ай. Оп. И клекче. Сега остава рамо. Четвърти ден правя рамо, не знам вече какво става. Значи е на барут. Нагоре. И тук сме 20, нали? Да. Малко комбинацията ме притесня от тия работа. Сложно ми се струва на куп. Сега ще виж, аз сега ще гледам първата. Чисто като техника, не като... той дигна 2 гири и вече почва да показва баници. Сега, айде взимай. Взимаме. Аз ще покажа. Фани с 2 ръце, бе. Пускаш се надолу. При вдигането тръгваш, нали, не да дигнеш, да спреш. При вдигането хоп, тук горе, просто подхвърляш и хващаш. Не чак толкова, сега ще чупиш горе от тавана, ама. И, ай, почваме, виж. От тук. Вдигаш, обръщаш, клякаш и дигаш горе. Притеснявам ли те? Притеснявам ли те? Ембрионче. Давай, давай! Ще ти скоча и сега на раменете, ще изпилкаш като тамагочи без батерии. Давай! Ще сменям дроп. Сменяш ме? Сега, свинг. Разкрачваме пръстите леко навънка, хващаш и залюляваш. От тук. Просто оставяш. Хоп! Избутваш. Хоп! От румънските ли клякаме или От румънските обръщаш горе, Да. след хеликоптера обръщаш клек и дигаш горе. Пускаш румънска сега, дай пусни румънска. Така, изправяш горе, дигаш хеликоптер. Какво стана, че? Няма, не е така, просто хеликоптер, че те е много усложняваш. Здрави са раменете, че са здрави са, ама. Давай, темп. Много спокойно изглежда. Не искам да си спокоен. Искам да си притеснен. Да се чудиш какво ще става. Ай, Марина, какво стана? Айде, ми направи 15, какво се прави? Ти си един кросфитър вече. Аз съм... Завърши. Питър Паркър. Аз съм Питър Пан. Ти си моят Кристофър Робин. Аре бе, Кристофър Робин, дай. Ще му спукам сърцето. Аз си казах, че съм тежък. Бахта от турбалан. Последен кръг от това нещо правим. Тягат. И сменяме, да. За целта ще са ми нужни 2 щипки черен пипер
Разкръчи малко, Мари. Така. Ей, това е клик. Като репичка искам да си, разбираш? Аре, бе. Дай. Машина. Браво. Колко клика правиш по принцип? Почваме свинг. Айде, давай. Добре. Таза назад не е толкова клек, повече към румънска отива. Една минута почивка, аз отивам за баклавичките да извадя от фурната, че са загорели. Това било по-зор отколко си мисля. Той е безкруполен, брат, няма милост. Някакъв страшен геноцид се упражнява. Жени е такъв стар гестаповец, разбираш. Преди да ги вкара, измъчва ги, преди да ги вкарат в глупости горе. Да трябва да ги смазвам с тия рамини. Да, виж го какъв е дърва. Айде бе, черпак. Аз съм готов. Това ми е лесно. Чакай, клека, направи ли го? Какъв клик, бе? Лесно ми е. Кога казах клик? Айде, бе, давай. Това като някоя баба се навижда, че си изтървава стотинките. Давай, изпачи хубаво. На въртенето на диската бия, а? Трябва да ви пратя един камп, където това го правят едни момиченца, човек, по 40 кг с 20. Подовките няма, че кам, с 36 лягат долу и ги дигат, брат, се изправят. Хубаво, изпъвай. Все едно марака си друсаш, какво ти стана, брат? Клека, давай. Едно матраче може да ми сложиш ето това даре. Той не затегна, той затегна. Това ще вървиш 15 повторения назад мене, аз какво съм виновен, Сега, междинката, рамо. Бута ми 200, тук е лек преса и Сега, после... слушай внимателно. С тия двойки, сега ще кажеш, какви с тия 2 кг, какво ще направя? Сега ще видиш как ще почнеш да политаш. Като така. Взимаш двойките. Тука. Догоре, до тук. Няма да пускаш додолу, да стои под напрежение през цялото време. 20. След това веднага обръщаш отпред и имаш 1, 2, 3, 40, 20 на ръка. Да. Обръщаш тука и имаш 20 латерал. Айде, давай. Давай бързо и не мятай назад, до тука само. Джони Браво, не си ли гледал? Давай. Вече не ти е смешно, май. Това е работа. Тук трябва малко по-бавно да усетиш какво работиш, защото ти като вземеш да се размяташ. Гледай какво става. Последния път го правих това финишър за рамо, след като си направих тренировката за рамо. И отивам на бара, не мога да взема водата, не мога да я дигна, човека, и те с тия. Да ги правиш бавно. Да. Той пак ходи заговаря някакви момиченца. Какво става, бе, човек? Какво стана, брат? Извинявай, просто трябваше да поздравя. Аз съм културен човек. Виж ръките. Добре. Той при живота си не е бил в такава форма никога. Нали? Бил съм. Кажи, че не си. Сега ще направим една мини тренировка за крака. Малка. В смисъл не е нещо кой знае какво. Не, стига с тия крака, Въпросът е лек. Слушай. Предния ден правих Това е крака. като кръг. Чува за крака ми е лошо, оня ден правих крака. Не вчера, предния ден. Сега пак крака. И аз съм най-куц, като патка съм. Не мога да клякам, пичове. Дайте някакви нормални тренировки. Да мога да се представям добре. Не тук да се огъвам като жената каучка. Сега, знаеш какво ще Марина, направим? бавно искам, за да мога да хванеш в ритъма. Сега съм на 11. Той не чува вече. Губи двигателни функции. Като направих 7 повече от тебе, кome е? Знаеш какво можеш да правиш? Наблюдавай долу. Почти като се докоснат килограмите. Какво правиш, бе? Нищо е. Още 10 сега. Това с бухтите трябваше да донесем едно кисело млеко и тук бухтите да има с пудра захарна. Искаш ли да ти кажа нещо много интересно? Толкова бухти, аз не знам при живота си дали съм ял такова нещо. Виждал съм, знам как изглежда, знам какво е. Не помня дали съм ял. Ти обаче имаш крачета на мажоретка, бе. Какво? Какво става, бе? Не, го държаше, гейзер. Аз искам да кажа нещо много важно. Винаги, когато тренирате в зала, най-важното нещо е след това да си отсервирате под стияли. Примерно сега и тия дискови подовки, да не ги оставяме те, а си ги оправим. Аз ще ги оправя този път. После ще ме оправя вас. Ай, ти какво така ли правиш, бе, гейзер? Да. Не, това ти помагам. Сега ми помагай. Чай пусни, че отиде. Ще се легаеш ли още? Той ма пипа, брат, аз нищо не съм. Той брат му е хора един без 10. 10 бърпита. Нищо не ти направи. Давай. Искам да те видя. Сега ще падне.
Дай! Хоп! Дай! С лицева! Това майка ти едно време по физкултура е правила такива. Да. Това го мразя! Давай! Сега толкова. Направи шпагат. Пак приказвай, може да станат 15 бърпитата. Марин каза, че искал да прави нов чалендж, да научи шпагат до края на лятото. Така ми каза, искал да го науча. Като дойдем на твоя лагер, който ще направиш, На ще ме лагера научиш. на лагера трябва да можеш Сега, шпагат. какъв лагер ще правиш? Какъв лагер ще правя? Кажи. Ще правя Имаш- нещо уникално, което никога не е правено до сега. Искаш да България. направиш, ама системно лагери. Спортни лагери. Спортни лагери. Ама за напреднали. Не искам, Аре, аз ги правя. Направи ли? Не за напреднали, за всяка... Любители. Стига аз да ги харесам, да. Тоест, all inclusive ли е това? All inclusive хотел с 3 хранения на ден, сутрин, обяд, сутрин, обед и Абсолютно всички вечер. активности и храната ти е включено в цената. Всичко е включено в цената, да. Аре бе, ти какво направи? Виж, моля се, Трениране? заснеми го този велик човек. Оги, помахай само така да знаят хората, че има още един мотиватор в тази зала. Специални поздрави, кой ден си? 11. 11 ден, има 100 дни, искам да го натискате, всеки Божи ден да му пишете и да го питате как са килограмите, да дава отчет. Натискайте го в коментарите, пишете му ако трябва, че е дебел. Да. Просто трябва постоянно да се напомня, че трябва да се работи. Тук е човека и той ще го каже. Така, днешни тренировки. Виж сега, аз в момента се правя на уморен, защото хората трябва да не си мислят, че ни е много леко. Това ще е най-бруталният прогрес в България. Дали Не е? е само, че ще стане здрав. Не е само, че ще стане по-красив, но ще стане и по-богат. Корел се нещо не ти е лошо. А? Не, аз съм много добре. Стелко имам чувство, че току-що съм... О, чач, нищо Съм изпука. току-що свършила някаква ритна ученичка, разбираш. Това ще ти помогне за шпагата. Я пусни да видим докъде можеш, бе. Добре, ще си доста добре. Не тръгваме от нулата, така че. Стой. У вас почваш, опираш кръка някъде и почваш да пускаш. И ако това ти е макса, примерно, и си отбелязваш нещо на земята. Тръпни и това да виж, ритни го да падне. Видя ли го този дървар, какво направи? Така, сега. За крака правим едно предно, едно задно бедро, това е. Хубаво, ма аз съм правил не вчера, предния ден. Това няма значение какво си правил, мен не ме вълнува. Така, 10 клека правим. Бавно, не бързаш. Оп, горе. 1, перфектен си. 2, дай. 3, добре. Геле, ела, снимай правиш? паечето, бата как ходи, гледай. Гледай, то ни е на късмет, на берекет, че гледай, ей, Спайдермен, гледай. Задно салто и стойка на ръце ще науча да правиш. Той прави, виж го какво правиш. Давай слънце с фитилчета. Знаеш къса не са късали фитилите? Излиташ ли? Излиташ като куч, ние той се къса единия, завърташ се и падаш на лоста по корем. Първият път, когато научих слънцето, първия ден, цял ден го правих. Показах на всичките си приятели на такова. Геле, Такава мускулна треска. Да тренираш, не да държиш Да. камерата, брат. Той нашки предишни всички е Да, направил виждам го, аз го видях, че е здрав. Аз даже мислех, че ще тренира с нас. Геле, машина си, брат, аз това мога да сам да го сънувам, брат. Защото ако се завъртя един път така и ще опръскам, ще се изтърва, ще падне и ще опръскам бетона, брат. Понеже карах да се рейтва тренировката, колко ще нарейтнеш, ай сега той е професионален спортист, от 1 до 10, добре, професионален черпак. Значи, смисъл, рейтинга е висок като цяло. Самата тренировка е доста лека и лесна. Не, ти нас как ще ме оцениш? Да, рейтинга Примерно как се 5. представяхте? Да. Не е 5 със сигурност, не е 5, 8. 8. Много добре се представи. Ако искаш 30 минути, стоги да изпотиме. Аз дом пътеката ще вървя и аз да изкърча малко, да изкърча малко и аз. Ще я тренирам. Не, стълби само за. Ти като почнеш така да читваш, после напрежение било трудно. Ще правим пътека, защото фирето като е тук, всички стълби са заети, те като го видят хората и застават на стълбите до него. Какво беше, Ники? Не се шиши, когато си... Боже, не си дебел, когато си шиши. Не си дебел, когато си шиши. Никога не е късно вече да не си дебел. Не, бе, аз му правя реклама на нещо. Все та, той... Отде да знае момчето.